Здравейте! Източна Европа ще трябва да избира между Европейски съюз, Америка и Китай. Европейския съюз ще се оттегли от Америка, защото Америка ще бъде вражески настроена към европейските продукти. Те ще бъдат тарифирани, докато европейските компании в Америка ще бъдат облагани с по-високи данъци от американските компании, които ще получават повече държавни поръчки и индиректна подкрепа от държавата. Ако България избере Америка, то тогава България трябва да се присъедини към оста Доналд Тръмп, Виктор Орбан и Владимир Путин. Тази ос на практика отслабва социалната държава. Тя отслабва заради по-ниските данъци. Социалната държава не може да оперира и социалното благополучие се свежда до личните постижения на отделния човек. Тоест, по-неспособните, хората с устаряло образование или образование, което не е релевантно към настоящата ера, няма да имат никаква социална сигурност. Няма да могат да си позволят да ходят на доктор, няма да си позволят покрив над главата и така нататък. Възможно е държавите от Източна Европа да поемат по съвсем нов път и да се присъединят към Китай. Тогава, в такъв случай, те ще бъдат изместени от подчинение на Европейския съюз към създаване на паралелен съюз от държави, не членки на Европейския съюз и присъединяващи се държави от Източна Европа, Централна и Източна Европа от Европейския съюз. Това ще включват, тези държави ще бъдат държави като Сърбия, Босния, Албания и така нататък. Много ви моля да коментирате и да говорите. Месете се в американската политика, дори да е на български. Има кой да ви превежда, има кой да ви изпраща мнението на американците. Не, че много ги интересува, но както те се месят във вашата държава, в вашата политика, във вашата демокрация, както те се месят в финансирането на вашите фирми, така и вие им се месете, дори да е на български език. Не се отчаивайте, бъдете силни, смели и успех! Запишете се в моя канал, нека обменяме мнения. Всичко най-добро!